Преживяхме голяма катастрофа, аз бях шофьорът. Това разкъса целия ми бял дроб и черния дроб. Пуснаха мен и сестра ми вътре и го видяхме да лежи. Кръвта, тялото му все още беше такава засилена. Сестра ми избухна в истеричен плач. Сълзите й падаха върху тялото на татко, който лежеше там. Тогава разбрах сериозността на ситуацията. Бях заедно с Рав в същата кола. Събудих се в болницата тежко ранен. Другарите не разпознаха лицето му. Казаха ми, Рав също е в болница. Все още е в безсъзнание. Не знаем какво да правим. Какво ще стане с нас от тук нататък? Какво ще последва? Покрай катастрофата разбрах силата на групата, която татко изгражда. Изведнъж проумях, че той не е просто мой баща. Белите дробове се напълнаха с кръв и не можех да дишам. През цялото време усещах задушаване, сякаш си под вода. И тогава чух лекарите да си говорят, добре, за момента ще му направим това, след това онова, а после ще видим, ако живее, ще живее. Седя на входа на болницата с седнала буца в гърлото и сълзи в очите. Този момент няма да излезе от главата ми. И през цялото време ме връклеташе мисълта и усещането, че след като цял живот съм търсил човека, който да ме научи на най-важното нещо в живота ми, той сега ще се отиде. Не може да бъде. Няма такъв вариант. Преживях клинична смърт. Имаше видения, сякаш виждаш от високо, сякаш виждаш отстрани и най-различни неща. Това, което хората, преминали през клинична смърт, усещат малко на края на пътя, който ги чака там. Всичко това е лъжа. То няма нищо общо с духовното състояние. Искаме да направим филм за вас. Искаме да открегнем съвсем малко тази завеса, която ни отделя от науката Кабала, за да опровергаем митовете за нея. Изучавате Кабала вече близо 50 години, учили сте от велики мъдреци, имате хиляди ученици. Мислим, че представяйки филм за вас, ще можем да поговорим за духовния свят, ще можем да дадем отговор на хората, които се питат, защо ми е даден този живот. Разбирам, но това не е за мен. Бях дълги години до големия кабалист Рабаш. Изобщо не беше в негов стил да се занимава със себе си по какъвто и да е начин. По него не личеше, че е велик. А и аз, според характера си, няма защо да се правя на велик. Разбирам, че не това искате за филма, но ето така стоят нещата. Преди да стана сутрин и да се събудя, този филм на урока, какво ще ви предам, вече се върти в мен. Ден след ден ставам и откривам колко ми е трудно да се събудя по правилния начин за урока. Че искам да пристигна всички сили с ума си, с сърцето си, а не мога. Всяка сутрин е като за пръв път, иначе няма да бъде нов ден. И трябва отново да се събудя и отново да пробудя себе си, да се свържа с групата и връзката да бъде нова връзка, а не както вчерашната. По-трудна, но по-смела.
И чета и гледам най-различни откази, но усещам себе си като мъртъв. И това е ден след ден. От време на време се чува от Рав, че преминава през периоди на липса на сили. Но във всеки случай мога да кажа с увереност, че никой от нас не е виждал Рав в такова състояние. Ние нали го познаваме от друга светлина? Аз не гадая бъдещето и не правя никакви свръхестествени неща. Обучавам учениците си как лека по лека, с малки стъпки, да достигнат до истината и да я придобият. Нашата мъдрост, Кабала, е под научна, дидактична форма. Тя е методика как човек променя себе си и чрез това опознава висшата сила и както пишат кабалистите, това може да отнеме 10 или 20 години. Само специални хора, които имат точка в сърцето, разбират, че няма друг път, а останалите ще отидат някъде другаде, към мистиката. За мен е важно обикновените хора, особено от Израел, да чуят какво казвам и да разберат под някаква форма какво се намира пред тях. Не е от мен чрез някого, но най-важното е да се случат външни промени във всички обитатели на света. И така четем предисловие към книгата Зоар, точка 14. Науката, която сега искаме да разкрием, показва доколко обединението или отдалечаването помежду ни влияе на цялата природа, на неживото, растителното, животинското и дори на отношенията между хората. Ще видим това буквално с очите си, че когато осъществяваме приближаване помежду ни, изведнъж изчезват всички вируси, урагани, удари, от студ, горещина, всички проблеми, всичко. Правим още едно приближаване помежду ни и изведнъж утихват най-различни зли сили по всякакви места и държави. Това наистина е много интересна наука, доколкото явленията вътре в нас, когато ги успокояваме, се приближават над омразата, за да има любов. Ние не унищожаваме омразата, силите на природата минус и плюс, противоположността между тях се остава, само че ние знаем как да работим с двете заедно, за да дадем място на Твореца да управлява. И това се нарича Творецът въдворява мир във висините си, Той ще въдвори мир и над нас. Допълване между минус и плюс. Как получавате информацията, която ни давате в урока? Може ли да обясните какво усещате спрямо това? Това е като учен, който усеща явленията от света или гледа към небето, ако да кажем се занимава с астрономия, или във вътрешността на Земята, ако се занимава с геология.
Това е неговата професия. Затова той вижда преди всичко и повече от всички. Така съм аз. Моята лаборатория е човечеството. Като гледам какво се случва в човечеството и какво става след това, от това разбирам, че то се намира на по-ниско стъпало от необходимото в момента. Трябва да побързаме с нашето поправяне. Желанието желанието за отдаване бина се смесва с Малхут, навлиза в желанието за получаване и тогава това желание за получаване започва да става още по-жестоко. Това е цялото зло на този свят, че всички онези измамници, които се нахвърлят върху нас чрез уж добри и красиви дела, измъкват от нас всичко, което е възможно. Управляват ни, объркват ни, тези всички правителства, всички тези управници, получава се така, че стигаме до състояние, в което същите неща, които трябва да бъдат в името на поправенето, действат в името на развалянето, в името на развалената бина. И това се нарича погъл на богатството, но ще го повърне. Въпроси. Рав, може ли сега на този урок да стигнем до края на поправенето? Във всеки момент, не само в този урок, как трябва да се приближим към публиката? Какво представлява работата с ума и сърцето? Виждате ли, че напредваме и го правим наистина правилно? Рав, каква е ползата от разрушаването на храма? Как да не се отклоним от този пък? И как тогава е възможно да свържим тези отделни души в една обща душа? В какво трябва да се внимава, за да не се причини вреда на общото? Липсва огън. Sentiré ya la luz, mis amigos vendrán, junto a mí subirán por encima del yo. Each step that we take, each wall that we break, we're rising higher above ourselves, towards the light that never ends. We will rise above ourselves. Each step that we Михаил Лайтман нолад בשנת 1946. Михаил Лайтман е роден през 1946 година в Витебск, семейство на жертви от Холокоста. Родителите му са лекари. В детството си се интересува от музика и фотография. През 1964 година е приет в Електротехническия институт в Ленинград и има диплома по компютърни науки. Студент е по биологична медицинска кибернетика. По време на следването си е озвучавал музикалната група Скитници. След като завършва института, работи в лабораторията Кронштадт във Военно-медицинската академия в областта на космическата медицина. През 1974 година, след продължителна съпротива от страна на съветските власти, той емигрира в Израел.
Работил е в израелската армия, имал е частен бизнес, семейството му се разраства в Израел и той става баща на 3 деца. Не знаем кога Михаил Лайтман е започнал да търси своя духовен учител, но знаем, че го е намерил през 1979 година. Става дума за Рав Барух Шалом Ашлак, син на най-големия кабалист Рав Юда Ашлак Бала Сулам. Михаил е бил негов верен учик и приемник на пътя на Рав Барух. През 1997 година основава асоциацията Бней Барух, Кабала за народа, на името на своя учител. Има докторска степен, съществуват няколко милиона души на планетата, които го наричат своя учител. Татко, да, има толкова много страхове и опасения, особено когато мисля за него. Какво ще бъде? Ще бъде наред. Ще порасне. Ще заеме своето място. Има много голяма несигурност. Да. Накъде отива светът? Светът със сигурност не отива в добра посока. Всичко можем да видим според видовите егоизъм, които се разкриват. Защо именно нашата развалена форма, връзката помежду ни се разкрива под една или друга форма, като болести, революции, войни и така нататък. Според това, което се разкрива сега, дори не искам особено да говоря за него, но се намираме пред няколко вълни от епидемии. Рав, вие сте предсказали бъдещето много пъти и то доста точно. Може ли да обясните как става това? Как работи този механизъм? Може би чрез някаква графика като пример? Къде е тази графика? Тази графика ли? Усещаме пред себе си, тя се появява в цялото човечество, в света, ударите на природата, студ, горещини, епидемии, войни. Това е което усещам. Може ли да кажете откъде знаете това? Как мога да го обясна? Както виждам процес, който се случва в целия свят и въз основа на това и говоря. Висшата сила се приближава към нас според своето собствено време, а ние не и съответстваме. И според празнината, разликата между нас и висшата сила, която е изцяло сила на отдаване, и ние сме изцяло сила на получаване, то нейното приближаване към нас неизбежно носи най-различни бедствия. Но времето минава, човечеството не прави нищо, за да съгласува себе си с хода на времето. Гилад, ти си служил известно време във военноморските сили. Да, служих като офицер по електроника на ракетен катер. Участвал ли си в бойни действия? Да, участвах в първата ливанска война, тогава се наричаше операция Мир за Галилея. Спомням си, че имаше една артилерийска батарея срещу бреговете на Бейрут, която стреляше по нас. Ние стреляхме по тях и беше нещо като в Дивия Запад, кой ще улучи първи. Виждаш как снарядите падат във водата на 300 метра при теб, след това на 200 метра, след това на 100 метра, на 50 метра и ти е ясно, че следващия снаряд пада върху катера. И ме върхлита мисълта. Твърде млад си, какво ще си преживял? Нищо не си направил. Трябва да победим. Това беше един от преломните събития, които ме накара да замисля за какво живея и да търся отговор на този въпрос. Здравейте, намираме се на редакционната колегия с Рав доктор Михаил Лайтман. Здравейте, Рав. Здравейте. Намираме се около седмица преди 9 ав. Каква е тази сила, тази специална сила, която действа в тези дни? Отрицателната сила на разделение, отдалечаване и омраза. Каква е връзката между нас, днешните евреи и тогавашните евреи преди 2000 години?
Ние сме същия народ, със същия характер. Разделението помежду ни присъства през цялото време. Чрез това изискваме омразата, предизвикваме омразата във всички обграждащи народи и им даваме сила да ни прекършат, да ни разбият. Какво можем да направим сега, за да предотвратим следващите тежки съдби? Трябва да направим поправенето, което е възложено на нас и зависи единствено от нас. Затова цялото човечество зависи от нас. И в подсъзнанието си усеща тази зависимост и ние не искаме да я признаем. Те идват при нас, притискат ни и казват: стига, това е което искаме. Нито територии, нито мир, нито каквито и да е било други неща, нито успехи в най-различни ситуации. Нищо не искаме от вас, освен едно нещо. Методиката за поправяне на света. Защото светът деградира до състояние на истински хаос. Но какво в природата на евреите ги кара да се връщат отново и отново към същото разрушение? Това се нарича коравоврат народ. Какво ще направиш, ако имаш такъв син, толкова твърдоглав, който не иска да го направи? Добре, как той решава своите проблеми? Притиска все повече и повече, всяка година, все повече, докато не признаем задълженията си. Как става така, че народите по света разбират това послание по-добре от нас? Те нямат същия егоизъм, какъвто имаме ние. Не са свързани с Твореца по директен начин. Не са такива коравоврати като нас. Рав сам е написал първите си книги и статии, но днес количеството медийна продукция, която излиза от стените на тази сграда, това е невъзможно. Но тези редакционни колеги, Рав разкрива причините, духовните корени на всичко, което се случва в Израел и по света. А ние ги набираме на клавиатурата и предаваме на света неговите послания. Тогава кой е виновен? Аз съм причината това да им се случва и аз трябва да бъда причината те наистина да се обединят и да заговорят, за да бъдат като един човек с едно сърце. Тогава ще изградим обединение помежду ни, именно на цялата омраза. Обединение в обединение любов. И това ще бъде истинският трети храм, както казва Творецът. Домът ми ще се нарече дом за молитвата на всички народи. Може ли още един въпрос? Вие сте кабалист. Намирате се в духовните светове. Защо усещате необходимост да се занимавате с нещата от нашия свят, с всички тези променящи си събития? Спомням си Рабаш. Когато беше Ливанската война, дойде един хасид и гледа как Ребе тича към радиото, за да го пусне, и попита: какво е станало? Аз му казвам: това са новини. Той иска да чуе новините, какво става там в Ливан. Тогава Рабаш се връща и хасидът му казва: какви са тези новини? Какво е това? Това подхожда ли на нас, вярващите евреи, някакви си новини? А Ребе му казва: ти имаш ли деца там? Това наистина беше много трогателно. Раби Барух Ашлаг, Рабаш е роден в еврейския квартал във Варшава през 1960 година. Той е бил първо дете на семейство на великия кабалист Бала Сулам. Той става завинаги най-добрият ученик и предан приемник на своя баща. През 21 година Рабаш се премества с родителите си в Израел и постъпва в Иерусалимската ешева Тора Емет. Там изучава Тора и Кабала по 16 часа на ден. Оженва се през 1925, от брака си има 6 деца. През всички години продължава да учи Кабала под ръководството на баща си, като паралелно работи като строителен работник, след това като общ работник, включително по пътя Иерусалим-Хеврон, а също и като обущар. Освен това служи като инспектор в данъчна служба.
Рабаш посвещава живота си на обяснението и разпространението на методиката за изучаване на Кабала по достъпна форма за разбиране и учене от съвременното поколение. Рабаш умира през 1991 година и е погребан в гробището Хар Аменохот до баща си в Йерусалим. Трудно е без Рабаш. Това е като стена. Това е въпрос без живот без въпроси. Знаем, че по това време обикновено работите сам зад затворена стена. Не знаем какво правите там. Спомням си, че веднъж събрах смелост и ви попитах за това, казахте ми, това е работа на един кабалист. А сега искаме да попитаме, кой е кабалист? Кабалистът е човек, който е свързан с Твореца и посвещава целия си живот на това как да напредва към него. Възможно ли е да се изрази с думи това, което усеща един кабалист? Виждам висшата сила, която действа вътре в човечеството, и затова имаме собствено виждане за нещата, собствено мнение. Рав почти никога не говори за своите духовни постижения. Той вероятно иска сами да се изкачим по тези стъпала. Освен това, учим, че е трудно да се предадат на нашия език впечатления от висшия свят. Богат и разнообразен. Но има един кратък и много специален отказ в нашия архив. Кога усетихте светлината за пръв път? Това мога да го кажа, защото много от учениците ми също вече преминаха през това, така че е възможно. Човек усеща светлината за пръв път, когато започне да учи Кабала. И изведнъж, ама съвсем изведнъж, му идва едно такова разкритие, при което усеща, че се намира в море или в облак, не знам как, нещо такова плътно, от топлина и любов, което го осветява от всички страни. И сякаш този свят го няма. Има го, но всичко останало, но освен това той усеща как въздухът е изпълнен с добро, красиво отношение, диша. И това усещане обикновено е първата среща на човека със светлината.
Как можем да разберем дали един кабалист е истински? Има ли доказателства за това? Не можем да съдим за кабалисти по техните писания, по отношението им, по поведението им, по нищо. Нищо от това не е ясно. И всеки един може да скрие себе си така, че никой да не види и да не разбере. Чакайте малко, как се връзва това с факта, че кабалист като вас, който учи милион ученици по целия свят? Ако в своята връзка с Твореца той усеща, че е длъжен да извърши някаква работа, че се намира в период, да кажем, като нашия, в който трябва да извършва работа с човечеството и още най-различни такива духовни или материални работи, тогава той я извършва. Аз съм глупак. Колко си умен само. По време на войната с Ирак с Садам Хюсейн изведнъж чета във вестника, че Михаил Лайтман е написал книга за Кабала. На следващия ден излязох до магазина, купих тази книга. На края на книгата беше написано, че който е завършил книгата, има покана и телефонен номер. Обадих се, той ме пита: прочети ли я до края? Казах: да. Наистина ли? Каза той. Разбра ли всичко, което прочети? Аз казах: не, има много въпроси. Той каза: ела да поговорим. Отидох при него и вече 33 години съм с него. Започнахме да учим в апартамента на Михаил Лайтман и с времето идваха все повече и повече хора, докато вече нямаше място в хола му. Намерихме една малка постройка на улица Райнес. Това беше огромно място за нас. Там се провеждаха сутрешните уроци, празниците. Това беше незабравимо време. И тогава групата пак порасна. Почувствахме се натясно с старата ни уютна сграда и затова наехме промишлена сграда, ремонтирахме я, създадохме собствена телевизия, хиляди хора да слушат с заетен дъх сутрешните уроци. 3000 души наведнъж решиха всеки ден да даде колкото... Купихме тази сграда, построихме тези стени със собствените си ръце. Тук има учебна зала, класни стаи, студия, малки, големи зали за събития. Тоест всичко тук е направено, за да бъде подкрепеща среда за всеки човек, който иска духовно развитие. А изворът на живота, инициативата, водещата сила, това е Раф Лайтман. Това е кабалистът. Пътувах достатъчно. До САЩ, до Южна Америка, Русия, Европа, всякакви места. Изнасях лекции и всичко останало. Виждам себе си като работя с този, който иска да чуе. Но що се отнася до рекламата, това не съм аз. Случвало ми се десетки пъти да бъда с Раф в чужбина и на конгреси, и на частни пътувания. И това, което го характеризира, е, че той наистина се задоволява с малко. Никога не се съгласи да лети в бизнес класа. На летището, когато пристигнат куфарите, той пръст скача да донесе на всеки куфара и със сигурност не дава никога да носи неговия куфар. Ако бях сам без ученици, никой нямаше да чуе за мен.
Сигурен съм, че всеки кабалист би постъпил така. Какво печеля аз от това? Не получавам важност от това, че ми трябват. Не ми трябват нито пари, нито чест, нито нищо. Сам ли работите или някой ви помага? Разбира се, не говорим за техническата работа, за духовната работа. Работя сам спрямо Твореца. Има и други хора, но не до мен, а извън мен. По методики, които са близки до Бала Сулам, но са различни. В историята на Кабала има хиляди имена, които са неизвестни и хиляди неизвестни имена, но само малцина от тях са свързани с основните промени в методиката за разбирането на Висшия свят. Един от тях е Юда Лейб Леви Ашлак, известен под името Бала Сулам. Роден през 1884 г. в Луков, на 100 км от Варшава, столица на Полското кралство. От ранна възраст той изумява своите наставници с блестящите си познания по всички фундаментални книги на иудаизма. Също така става ученик на изтъкнатите кабалисти по своето време Адморите от Калушин и Адмор от Порсов. Освен това се интересува от произведенията на видни западни философи. Впоследствие той ще сравни техните възгледи с позициите на науката Кабала в своите статии. Понеже предвижда приближаващия се Холокост, Бала Сулам и семейството му се преместват в Израел. Това се случва през 1921 година по време на празника Сукот. В Иерусалим Бала Сулам остава разочарован. Местните евреи го посрещат с открита враждебност. Идеята му за разпространение на Кабала сред масите е непонятна за тях. Нещо повече, те отхвърлят Кабала. Така, въпреки преследванията и крайната нужда, през следващите 30 години Бала Сулам събира група от верни ученици и създава методика, каквато човечеството не е познавало. Научен превод на древната мъдрост, адаптиран за модерните поколения. Той пише коментари към всички класически кабалистични книги, сред които Ец Хаим на Ари, книгата Зоар на Раби Шимон бар Йохай. Те са преведени на много езици. Бала Сулам умира през 1954 година, оставяйки групата си и методите на преподаване в ръцете на най-добрия си ученик и първороден син Барух Шалом Ашлах, наричан Рабаш. Влязох в Бней Брак, дъждовно, тъмно, и един ортодоксален религиозен човек стои на ъгъла на улицата на Раби Акива и Хазон Иш. И аз отварям така малко прозореца, го питам, къде тук се учи Кабала? Разбираш ли, това е да попиташ Бней Брак по този начин. Той ми казва, ще завиеш надясно, карай до края, последната къща отляво, срещу овощната градина, там се учи Кабала. Когато разказах това на Рабаш, той каза, това е бил ангел. Когато пристигнах при Рабаш, видях маса, на масата седят 5 старци. След ден-два прикарани там, тази среда за мен се превърна от 5 старци в най-важното нещо на целия свят. Наистина бяха велики. Вашия учител, Рабаш, знаеше ли вашето бъдеще? Иначе нямаше да се занимава с мен през цялото време. Все пак това са 12 години, ден след ден, по много часове на ден. Той веднага ли видя във вас искрата? Видя я. Видя я. Рав доктор Михаил Лайтман е учил при Рав Барух Шалом Леви Ашлак, Рабаш. Рабаш е бил ученик и син на Рав Юда Лейб Леви Ашлак, известен като Бала Сулам. Бала Сулам е бил ученик на Раби Йешуа Рабинович от Пурсов. Така, подобно на жива вода, веригата от кабалисти тече от поколение на поколение, докато достигне до основателя на хасидизма Абал Шем Тов.
Какво е усещането да отдаваш? Има 7 милиарда души по света. Събери всичките им удоволствия на едно, да кажем, че това е просто една малка искра в сравнение с светлината, която постигаш на висшето духовно стъпало. כשהים מעלה גליו ברוגז. Това са народите по света, които искат да заличат Израел, да ги премахнат от света. Но Израел не се причупва и именно вълните се разбиват и не могат да заличат света. Веднага се разбиват, връщат се назад и притихват. Не си представям да живея в чужбина. Няма друго място освен тук. И не могат да властват. Ако внесем помежду ни топлина, взаимност, над всички различия, ще създадем една нова реалност и да залеят света. И всичко, което прави светият, преблагословен за Израел, е, че ги спасява лека по лека, а не наведнъж. Подобно на човек, поставен в тъмнина, и в тъмнината винаги е било неговото обиталище. Че когато искат да му светнат, трябва първо да му открият малка светлина, като иглено ухо, а след това малко по-голяма светлина от нея. И така всеки път все повече, докато не му излее цялата светлина, както подобава. Ние не копнеем да разкрием духовния свят. Истината е, че няма какво да се разкрива. Няма какво да се разкрива, защото той не съществува. Ние трябва да го изградим от нашите отношения, нашите поправени свойства.